започна ремонтът на улица Индустриална в Шумен. От днес екипи на изпълнителя, Дружество по закона за задълженията и договорите Шумен АВ, извършват подготвителни дейности. Участъкът от базата на фирма Лавена до околовръстното на Шумен се фрезова машинно. Тази седмица фрезоваме подготовка, другата седмица ще почне асфалтирането. Така че до края на другата седмица се надявам улица Индустриална да е готова. В участъка от улица Индустриална, който е сред най-натварените транспортни артерии, ще бъде положен нов асфалт на площ близо 16 000 квадратни метра.